знанието е важно, какво ще могат да видят и най-вече да научат посетителите нещо ново. Дала съм за пример, че могат да бъдат изложени банкноти, учебници, счетоводни сметки. Имаше идея също да се разиграе някаква игра, в града да е скрита някакъв предмет и ние да го търсим чрез пери, като примерно звездни, перо, някакви други предмети, които са с икономическа стойност в наше училище. Експозицията ние имаме като идея да я разгледаме в два варианта, като традиционен и като съвременен начин. Да има някакъв преход към времето. Една от идеите е да има компютър с всички сфери, които се изучават. И посетителят сам да избере, нали, как да получи вдъхновението от миналото и сам да избере тази област, която го интересува и вече в нея да развива своите знания. Едно от мотото, което сме избрали да бъде нещо за посетителите е аз посещавам и участвам. Да не е само да посетиш този музей, ами и самият ти да вземеш участие в тези дейности и да преживееш всичко това, което е било в миналото. Имаме като идея да се пресъздаде атмосферата на обучение, да има чин, перо и така нататък. Да предлагаме услуги на други институции, които сме ги групирали към три главни звена, счетоводни, компютърни и комуникационни. Демонстрацията също сме я включили. Демонстрация на старини техники, примерно на стари униформи и да се пресъздаване на точното обучение в миналото. Имаме за цел да пресъздадем развитието. Кой е сега употребява тези услуги и кой се е нуждаел от тях в миналото? Да покажем разликата и да покажем самия преход. Имаме също за цел музея да не е само на едно място. Посетителят, когато влезе примерно на първи етаж, да получи най-важната синтезирана информация и вече в самото училище на първия етаж, примерно да бъде съвременната техника, а пък на втория да бъде традиционно в миналото. Просто да е информацията да е в цялото училище, да не е само на едно място. Да. За да се добие представа за процеса на обучение, сме дали като идея той, примерно, посетителя да влезе в една стая и да участва в дейностите. Самият той да може да седне на един чин, да може да види как е било в миналото, да пише с перо, с мастило и да почувства това, което другите ученици са почувствали, когато са учили по това време. Нашата дейност, примерно като търсене, като интервюиране, заснемане на мнения на възпитаници от предишни възпитаници на гимназията, да ни дадат техните мнения и да изкажат техните преживявания, които са имали в нашето училище и от които ние, разбира се, може да черпим опит. А ползата за нашата институция, това е услугата, която и ние ще можем да използваме. Значи не само ние да я предоставяме на други институции хора, ами самите ние да черпим най-важното и най-същественото от нея. Да, една идея за роги, младите хора да обучават по-възрастните, примерно за компютри и за такива технология, как те да се доближат от времето. За и младите хора да дадат нещо на възрастните, за да могат те да се справят в комуникационното. Обучаване на посетителите. Когато те дойдат, ние можем да ги запознаем с дейностите, които се развиват в училище и самите те да вземат активно участие, примерно в създаването на счетоводни сметки, баланси и така нататък. Но освен възрастните хора, ние можем да обучаваме и ученици от други училища, не само с по-възрастните хора, но и с по-млади. И те да дойдат и да научат нещо ново за нас, за нашето училище. Даваме икономически познания
за живота и за потребителския избор. Не само знания и теория, която учим в училище, ами такива знания, които ние можем да ги приложим в училище, в живота. Например, за семейния бюджет, за плановете, които ние се правим с нашите родители, за всички пари, които ние използваме. От една страна учим в училище на теория, какво означава това, и вече в живота на практика ги прилагаме. Музея да има и образователни функции. Значи това, да научаваме това, което ни показват, и след това, това, което сме научили, да го покажем на другите. Това е нещо като взаимно обучителния метод. Как нашето училище, трябва да покажем, как нашето училище се вплита в живота на другите институции и в ежедневието на хората. Не само като сграда, ами как в живота всеки един човек се е докоснал до нещо свързано с нашето училище и как това би могло да му бъде полезно. Имаме идея за учебно-тренировъчна фирма, която е нещо като социално предприятие с наименование образователна кантора. Точно кантората да се пресъздаде, както е било в едно в миналото, и да бъде отново полезна. Други идеи има, освен към експонатите, да бъдат сложени бележници, дневници, показалки и други. Тоест някакви пособия, които са били използвани в миналото и които хората не са, като посетят музея, би било интересно да се докоснат на нещо като такава част. Също да имаме да се съберат в тази кантора, нали, нещо като социално предприятие, да се съберат различни видове специалисти, икономисти, хора, които разбират от дизайн, маркетинг и така нататък. И те вече да доусъвършенстват и постоянно да развиват музея. Тоест, той да не спира да се развива след като ние го създадем, а вече всяко следващо поколение то да може да добавя и да награжда нещо и това да бъде дълго в поколението, да е нещо отворено. Друга идея е, когато посетителят дойде, да може нещо като фотографска услуга, когато присъства, може да му се направи снимка, докато пише или докато е облечен в някаква старинна униформа. Освен, че той ще посети този музей, той вече ще има и някакъв спомен от него, някаква снимка, която след време като гледа ще се спомня за това, което е преживял, когато дошъл. Нещо, това е накратко. Нашата група си отговори на въпроса какво за нас е музея на 21 век. И отговора е представяне на миналото чрез технологиите на настоящето. И естествено първата идея, която взеде, беше за Web музей. Нещо място, в което може имаме неограничено пространство, в което може да представим всичко, което може да намерим за миналото на нашето училище. Правим база данни с може би всички ученици, които можем да намерим. Да, като регистър. Също имахме идея да направим виртуална сходка на училището, което да бъде чрез технологиите, които Google използва да създаде Google Maps, 3D модел на училището. Това е много атрактивно в момента. Хората много привлича вниманието на хората. В уеб пространството може да се направят много неща, обаче трябва, след като хората видят нещо в уеб пространството, трябва да има нещо и реално на лице. Затова нашата идея беше, че нашето училище може да бъде превърнато на музей. Не всяка класна стая да бъде експонат, а просто в коридорите да се... Жив музей. Да, жив музей. Коридорите да се наредят разни експонати, които също да бъдат съобразени с технологиите на 21 век. Например, да имаме видеостена, на която да имаме снимки на минали директори с малко информация за тях. Също може да, да имаме такива таблети, както беше на предната презентация, от които да имаме достъп до цялата тази база данни, която сме събрали за уебсайта и всеки, който го интересува нещо, може да провери информацията, която го интересува, да я намери там.
И освен вътре в сградата, за да може да стане по-приятно да привличаме хората, трябва да се направи нещо за външния вид на училището. Трябва дворът да започне да се поддържа наново, да се направи, да изглежда по-добре, фонтаните да работят наново, може би да имат цветя. Така се направи привлекателна добрата сфера за хората. Отвора също може да има музейни експонати. Имахме идея за като пътека, която да води от миналото на училището към настоящето с различни снимки, която може да се направи надолу, там е пространство, което почти за нищо не се използва. Отделно говорихме за третата точка, която не съм написал, за бизнес страната на този музей. Може след часовете да бъде използвано, да бъде отворено училището за посетители, които да плащат някаква такса, за да може да се поддържа всичко това. Може да предложим на фирми, които искат да инвестират в нашето училище, в музея, да ги рекламираме по някакъв начин. Имахме различни идеи за реклама, например, имаше идея да направим, понеже градината се използва. В големите градове има хращчета, такива, които са направили, примерно от хращчето да е да името на някоя фирма, за да не. Защото ако сложим билборд, това ще промени изгледа на училището. Ще бъде като тръгва в очите на хората. А трябва да направим нещо, което елегантно. Да, което да допълва изгледа на училището. А също имаше идея да направим сувенир на училището, което да се е нашия ноу-хау, което да се продава само тук. Примерно да направим макет, да имаме макет и някакъв макета, което някой професионалист да го направи и учениците от този макет да правят фигурки на училището, които да се продават тук и на друго място не могат да се. Ако ще се победи на тези за да кампания, да бяха, че